Плескай се. Рибатон. Рибаклон. Ти ще го има на един рибитон, къде вади там на това на океана. Левис, дръж правилно в пръта, Левис. То се голям, то се голям. То се наистина голям. Да не е същия. Да не оне без горната мотор. То ще мазен ще е. Не е толкова голямо. А? Тегли. Тони. Голямо животно? Не е малък. То без горната, разбираш, долната окей, ама.